така. Малко фитнес сега. Точно! Супер! Сега сядаме всички на земята. Завърти! Ама да много късно стана! А сега, Дай! Ставай горе! Сега един за друг, като се хващате и по този начин. Едната ръка на рамото, крака нагоре и така. Давай всички! А сега ще видим кой колко ръки е изпил. Страхотни сте! Виде, това не беше. Поздравления за всички момчета. И така, докато кума държи пистола, има една песен. Поведи куме хора